Направо ти си приказвали, брат. Ко става, дядь Вилю? За ко чакаш? За ко чакаш? Ко правиш така? Аз ти. Чакай, Хайде. Гледай, сервиза е затворен още. Колко е часа, знаеш ли? Да. Колко е? Не знам аз. 8:34. Какво да правя? Какво правиш толкова рано тук? Още един час чакам тебе. Защо? Да взема парите. Казаха ли ти, че има 100 лева цял бандерол за тебе? Да, казаха ми. Има и още 50 лева от един човек, друг стават 150 лева. Добре, да си живи здрав. Ти знаеш колко са 150 лева да започне седмицата? Да. Много са, нали? Да, много са, малко се радвам много. Добре, ай ще продължим вътре. Продължаваме отвътре вече, влезнахме, отворихме сервиза. Да. Ти си първия клиент, ама ти не си клиент, ти си носиш ли стока или само за паричките? Не, само за парички идвам. Гледай. Да, Ангел, като видя тия 100 лева, очитам стават на понички. Да. Ти виждаш ли го този бандерол добре? Да. Харесва ли ти? Къде? Бандерола харесва ли ти? Да, къде? Взимай го, това е за тебе. Да. И има още 50 лева от Ивелин Иванов. Той купи един, тук имаше Fold 3 оставен за дарение. Неговия беше намокрен на морето и аз префърлих неговата платка в този Fold и го продадахме. Така, дава ти 50 лева на тебе, Да. 50 лева на Ангел и 2 по 200 за кутиите. Мали... Представяш какви пари? 2 по 200. Ти ще можеш да сложиш парите или да чакам Ангел той да ги слага? Няма ангел за... Ти ще можеш да ги сложиш в кутиите? А? Паричките. Паричките да сложиш в кутиите. Да. По 200 лева да сложиш в едната и 200 лева в другата. Добре. Така, чакай да намерим. Така, къде са 150. Слагай 200 лева сега в едната кутия. И в тази кутийка за Ивайло ги сложи. Добре. Слагай. Чакай да ги видя. Е така ги сгъни. Да. Така. Къде показвам ги пак. Така. Айде, бутай сега да видя. Бутай в кутията. То ли? Да. Къде е тази И кутия? тук дупка отгоре, бутай, бе. Дупката, бе. Ей тук дупката, виж. Да. Бутай в дупката. Така да се види, че влиза. Така, и още 200 лева да намерим. Още не сме почнали работа. Така, и къде 4 по 50. Донес тази кутията. Една кутия за това момиче за Вики. То ли? Да, донес я тук. Така, носи бавно. Така, връщаме. Чай да покажем. Така, пак ги показва. Къде? 1, 2, 3, 4. Сгъвам. Бъта. Айде, остави си кутийката пак там на местото. Почваме седмицата хубаво за кутиите. Дано повечко така парички се съберат, да се напълнят кутийките. И така. Ти какво ще кажеш на тия хора, де ти дадаха? На тези хора да живеят 100 години, да ме гледат на мене както трябва, аз съм болен човек, така. Какво да ти кажа вече? И аз искам да им кажа, че има толкова големи сърца, които даряват, помагат, да са живи и здрави 156 години и ако имат бизнеси по 3000 години, дед вика Ангел, да имат... А тия пари, които са ги дали, да им се върнат стократно от мен. Това беше от мен. Успешна седмица на всички.